Шивицата е българското национално богатство. Шивицата се корени в много стари времена, дори когато не е имало дрехи на гърба на човека, но е имало татуировки. Когато човека образува общество, когато започва да се облича и когато започва да се осъзнава кой е като член на обществото, на групата, на земите, в които живее, се появява и отличителният белег, който е закодиран в дълговечната ни памет и който се изобразява върху облеклото или върху носията на българите, на българката. Шивицата е тази, която не само отличава кой си, но има и защитни функции. Защитните функции са борбата против злото, което по някакъв начин може да влезе през дрехите в душата на човека. Затова жената е измислила да сложи шивицата по ръкавите, да сложи шивицата по деколтето, да сложи шивицата и по полите. Това означава, че тя се старае да отхвърли злото, което може да влезе. Или пък злите очи, които могат, вместо да погледнат лицето на жената, на младата булка, на невестата, на момата, да се отклонят някъде към шивицата и да забравим за злото. Шивиците в българската национална носия са много и разнообразни. Нашити са с различни видове бодове, които са характерни за различните региони, като започнем от Южна България, в полите на старозагорските сукмани, в такани са българските цветове, в красивите цветове на престилките. Минеме в Северна България типична харцойска носия с карлянка, също с защитен вид шивица. Минеме пак в Южна България. Това е типична, характерна за Ямболско-Елховския регион, така наречената тронска носия. Шивицата на пазвите на сукмана е много характерна, с предпазната функция. Престилките също са характерни за региона. Това е една домашна носия, която се е обличала от невестите за празник, и да завърша с една виденско-кулска носия, с един изключително красив бръчник. Всичко от тях е описано с шивиците, характерно за региона и казва: това сме ние, това сме българите, това е България.